Вие сте с новините на онзи от документалното. Тия дни, първа новина за всички медии е камионът, в който загинаха 18 афганистанци. Всички дружно нарекоха този камион камионът Ковчег. Загиналите обаче са мюсюлмани. Из мюсюлманския свят, когато предадеш Богу дух, те завиват в един чаршаф, не много чист чаршаф, и те фърлят в земята. Толкова. Из мюсюлманския свят няма ковчези. Ковчезите са във филмите за Дон Корлеоне. Освен всичко, репортерки с треперещи гласчета казаха, че когато отворили карусерията на камиона, живите прегръщали мъртвите вътре. Момичета и момчета от Института по журналистика. Първо правило в журналистиката. Новина е, когато мъртвите прегръщат живите, а не когато живите прегръщат мъртвите.